може би именно поради причината да не стане такъв проблем. Господин Грозев, за лично обяснение, заповядайте. Благодаря, госпожо Донева. Аз ще отговоря на господин Минев малко по-малко витиевато. Независимо дали ще приемем план-сметката или няма да приемем план-сметката, минималните заплати ще останат. И ще се плащат в новия размер. Защото това е минимална работна заплата, която вие няма как да слезете надолу. А по отношение на останалото, искам да ви обърна внимание в третата година от вашия мандат, че ние собствено в регионалното депо нямаме. Имаме други инструменти да подхождаме към тях, само дето вие не ги използвате, а козирувате мирно и чинно. И другото нещо, което някак си искам да го кажа, пък както искате го изтълкувайте, господин Минев, само дето ние тая песен, дето я изпяхте и сега накрая, сме я чували. Първата година казахте, кажете какво да правим. Донесох ви всички писма, които сме пращали, с всички идеи, с всички предложения, които сме ги давали на госпожа Кръстева. След това ви донесох ново писмо. Миналата година имам отговор от вас, че вие ги анализирате и в най-скоро време ще започнете да ги прилагате. До ден днешен това, което сте успял да приложите, и това е изцяло благодарение на инженер Николова, имате опис на контейнерите по улици. С един съществен проблем обаче. Поне това, което на нас сте ни предоставили, аз съм убеден, че госпожа Николова ги има малко по-подробно разбити. Това, което на нас сте ни предоставили, вътре пише контейнер, размер. Цвят няма. И господин Минев, тук се връщам на това. Вие уж правите система за разделно събиране на отпадъци. Ако не знаете какъв цвят са ви контейнерите, вие не правите система за разделно събиране на отпадъци. Така че престанете постоянно да повтаряте, елате ни кажете, хайде да отидем. Идвали сме при вас, говорили сме. Регионалното депо, аз съм бил свидетел, пета поредна година ги каним, един единствен път дойдоха, тогава беше госпожа Димитрова директор на депото, сега доколкото чувам друго лице заема тая длъжност. Госпожа Димитрова тогава не можа да ми отговори защо ние плащаме толкова по-скъпо, но това, което тя ми каза, мисля, че я познавате доста добре, това, което тя ми каза, че двете общини харчим по около 2 милиона годишно, а цената на една инсталация е около 4 милиона. Ако тогава бяхме купили системата, даже със собствени средства, не с привлечен капитал, вече щеше да се е изплатила и вече разходите ни щяха да са намалили, дори като махнем амортизации. Така че, господин Минев, наистина, права е госпожа Донева, не дейте да ни подценявате, били сме общински съветници, горе-долу знаем какво ви говоря. Обратното не съм сигурен доколко е вярно и затова изразявам загриженост, а не ви казвам и не се опитвам да ви